Здравейте, приятели! Отдавна не съм се включвала с някоя рецепта. Тази я видях някъде в TikTok. Ще правим баница. Сложила съм си млякото в купата с сода. Чукаме 5 яйца. Детето ми подава яйцата. Ето го и 5-то яйце. Измивам се и се връщам след секунда. Разбъркваме си киселото мляко с яйцата. Да, имаме такава бъркалка, но започнах с тази. Май ще трябва да сменя. Между другото нямах краве мляко и го правя с овче мляко. То е доста гъстичко. Така, разбъркахме си тази смес яйцата и млякото. Сега ще добавим сиренцето. Така, сиренцето ще го начупим с ръцете. Натрушихме си сиренцето, разбъркахме го и да не забравим олиото. Разбъркваме си сместа и с олиото. Така, детенцето ми изяви желание да ми нареже тези лентички прекрасни. След което тези лентички ги мушкаме в сместа. Разбърках тази смес. Само да ви кажа, че най-добре се бърка с ръце. Защото иначе остават залепнати корите и после баницата няма да стане както трябва. Ето, имам тавичка намаслена. Изсипваме сместа в тавичката. Предварително сме си загряли фурната на 180 градуса. Хоп! Разпределяме си го. И слагаме да печем. И ето как изглежда вече готовата изпечена баница. Гореща и мека.